този епизод на Истории на киселото мляко, Методи от Хармоника ще ни срещне с един от ветераните на българската млечна индустрия – Георги Георгиев. Той е бивш директор в Елби Булгарикум, държавната компания, която държи патента за производството на бактерията Lactobacillus bulgaricus. И до днес той продължава да прави бизнес на световно ниво, да пътува и да споделя своя опит на водещ технолог в млечната промишленост. Рожба на българската природа и вековния опит на българина е оригиналното българско кисело мляко. Моята кариера е започнала от 59-та година, като завършвам семестриално. Всички, които сме млекарство, ни пратиха в съответните обекти. Мен бяха ме пратили в Черен бряг. Аз изкарах стажа 6 месеца и след дипломирането, което стана следващата година, април месец, вече ме и назначиха като технолог в лекоцентралата Червен бряг. Да. В края на 61-та година бях изтеглен на работа в Централното управление и по-късно поех производството на отделни продукти. Нали. Аз водех и сирене, и кисело млеко, и крема сирене беше едни от първите продукти, които създадахме. А кога почва от производството на закваски? Да. Тя почва от 63-та, 64-та, 65-та година. Производството там, на закваски. На закваски. Културите закваски, получени с тях, осигуряват производството на висококачествено българско кисело мляко по технологията на професор Гергинов. Създават се и първите институти. Института 63-та година по млечна промишленост. Той се създава в София, но след това се измества в Видин. Защото Видинския район беше един от най-млекопроизводителните райони. 61-та година до 75-та-6-та година беше най-бурното развитие на индустриализацията на млечната промишленост. Оригиналните български култури се предлагат у нас и в чужбина под търговската марка Bulgaricum. Киселото млеко 68 година се направи първия пробив в Германия. Северо-баварските кооперации и в 4 завода се произвеждаше по наш лиценз. А вие сте взели технологията, не е самотолна? Да, технологията заедно с закваските. Ние продавахме 1 грам, защото ни изнасяхме само в ампули по 1 грам. 1 грам се продаваше за 2800 марки. Западни марки. 1 грам, една ампула. След това големия пробив се направи в Япония. Това е вече 72-та година. В Япония? В Япония се продаде официалния лиценз, който съществува и до този момент. Да. Rodopa Impex изпълнява лицензионни договори с фирми от Германската федерална република, Япония и други страни и редовно изпраща нужните за производството оригинални български киселомлечни култури. Гаранция за високото качество на българските култури са дипломите и медалите, получени на конкурси и панаири в много страни. И за един кратък период, 72-та година до 76-та, айде да го кажем до 80-та година, се навъзаха и Швейцария, и Австрия, и Унгария, и Франция. Българската млечна промишленост беше обзаведена преди всичко със западна техника. Ами ние пътувахме навсякъде, да ви кажа. Навсякъде бяхме приети. Така с удовлетворение. Аз имам специализации в Финландия, имам в Чехия, Германия няколко. И да казвам, навсякъде бяхме приети, но всеки ни предоставяха и технологии, и начин на работа, и обучение, което правихме, и какво можехме да откраднем. А какво откраднахте? Пък ние крадехме нон-стоп. Нали, технологии и така нататък. Кражба я избери в благородна форма. Нали? Съществува... Всеки, който ти говори съответните специалисти, ние гледаме.
Нали, не са ни служили в уния на главата и да сипват на ръкъла. Та така. Какво е твоята гледна точка за този 89-та до ден днешен? 89-та година станаха 3000 и над 3000 мандри и топа в гаражи, в мазета и така нататък, докато настъпи пък масовата приватизация, където се унищожиха вече тотално старите предприятия. Да. Явиха се хора, които нямат и понятие, нали, станаха собственици на млекоцентрали. Един хаос, който беше се появил и в, де се казва, отсявката, кое да остане. Почна и в изпълнението вече пък на по-късния етап на европейските изисквания, там вече се съградиха и добри заводи. И сега има много добри заводи. Смея да твърда, пак повтарям, че ние правим едно кисело мляко, което си е закваска, което взем от вас, по стара българска технология, нито хомогенизация, на 93 градуса пастеризация. Гордеем се с производството на това кисело мляко, защото продължаваме нещо, което вие сте работили толкова години. Третия епизод на поредицата отиваме на гости на работилницата за кисело мляко на Хармоника в Мало Бучино. Там наш гид ще бъде главният технолог Тома Баятев.